на едно софийско училище с над 100 годишна история. Учебното заведение синтезира своята мисия в следните думи: да даде на учениците корени и криле. Корени, за да не забравят, че са потомци на славен и древен народ. Криле, за да могат мотивирани и със самочувствието на знаещи и можещи млади хора да преминат в следващия етап от живота и образованието си. Щастлив съм да ви уведомя, че ръководителката на изпълнителите от Пето основно училище, госпожа Кина Вълчева, всъщност е автор на по-голяма част от песните и на музиката, и на текстовете, които ще чуете тази вечер. Затова можем само да бъдем горди, че има такива учители-творци в нашето битие. Коледна звезда и Нова година са по нейни музика и текст, както и песента Либе Кремено. Самата госпожа Вълчева ще изпълни Лалели си, Люзюмбюли си и песента Либе Кремено. Пожелаваме ви приятни минути в компанията на учениците от Пето основно училище. И разбира се, трябва да добавя, че към тяхната концертна програма ще се присъедини нещо изключително атрактивно. За втори път в рамките на коледния Витоша фест тази година ще имаме възможността да се насладим на демонстрация от спорт Таеквондо. Пожелаваме ви приятно гледане. Нека аплодираме силно нашите участници от Пето основно училище Иван Вазов, квартал Павлово. Не, ще свалите само качулките, примерно, и шапките, но...